Здравейте, моето име е Мария и това е първото ми клипче. Днес ще ви покажа моята колекция от стикита. Ето я. Виждате ли? Така, ето ги. Сега ще ви ги кажа. Значи това е Оскар. Вижда ли се? Не, значи ще го извадя. Ето го, Оскар. Суити. Хай. Лоби. Бини. Бу. Глупи. Клам. Туфи. Били Турбо. Фъзъл. Уинтър. Нали така се казваш? Уинкър. Дроп. Рокс. А това е Греги. Олив. Господин Саунд. Олив. Господин Саунд. Чукапи. Балун. Орасъл. Нохорс. Тундалу и К. Това е, тук е играта. И това. Ето я и самото корабче. Отзад да си ги припомним. Ръсъл, господин Сауткам, Дроп, Чукапу, Чукапи и Нохорс. Това е. Довиждане с тази колекция. Здравейте отново. Сега съм си направила листче. Ето му. За да знам стикита номер 1. Има и още едно. Да се събрава шепата. Значи, нека да започнем. Пише клу-клу. Това значи рибката. Глу-глу. Като лепило или клу. Ето имам я на две повторчици. Ето я. Ето, тази е същата. После е Ели. Елена. Слънчето. Вижте какво е сладко. После Долфи. После Кал. Познайте кое е. Кравата, разбира се. Ето е кравата. Кал. Гуини. Гуини. Е пингвина. После Муди. Това е таралежа. Обаче то го няма. Къде ми беше? Това. После Гери Джо. Пак на две повторки. Ето само едната ще ви покажа. Еднакви са, но ето за всеки случай. После е Айгор. Много е грозен. Вижте му челото какво е. После е Франки. Този съм го научила и не го гледам. Вижте му главата. После е стана Кити. Ето я. Бъни. После Фраки. Жабката.
и пуф-пуф. Това е. Това беше. Сега ще ви покажа третата част, но за съжаление нямам я пак на лище. Не мога да я намеря. То плюс това нямат имена. Те са футболисти и такива неща. Не им знам имената. Затова направо ще ви ги покажа. Има много повторки. Здравейте за трети път. Сега има различни цветове. Червени, бели, червени, бели, сини, зелени, нещо виси, зелени и жълти. Само един момент да ги наредя. Единия момент мина. Така, ето ги. Показвам. Ето. Червеното, жълтите, белите, сините, зеленото и двете купички. Значи, купичките, освен че в момента ми се повтарят, сега да го помня, 2 пъти са ми се повтаряли още 2 пъти. Тоест 2 плюс 2 колко е? 4. Всеки го знае, дори аз. 4 е, да. Зеленото ми е 1. Не му знам името. Сините са няколко. Имам 2 повторки. Това и тези двечките. Белите има от всяко по една повторка. Ето, швейцареца. Малко го кръцнах. И втората повторка. Просто червените няма и едно без повторка. Сигурно. Има само едно. Да, само това е без повторка. Това го имам на 2-3 повторки. Ето. Това е. Много благодаря. И последно сега ще ви покажа пак, но трябва да извада тези вторите.
И ще ви покажа направо цялата колекция. Ето ги, сега почваме от първото. Това е. Много ви благодаря, че ме гледахте. И много ви благодаря. Чао!